твоя ден продължава. Стъпваме на политическата сцена, така както ви казах и преди рекламата, с моите колеги Калина Крумова и Еди Папазян от 24 часа. Здравейте, добре дошли. Добре, добре утро на всички. Как сте? Добре. Непоносимо добре, как сте? Винаги така ми казваш. Да. Обаче нещо друго ми каза ти предишния път. И то взе, че се случи. Всъщност да припомним на нашите зрители и на Калина да кажем, защото не си спомням с кого беше тогава, но мисля, че не беше с теб. Не, да. С тази колежката от Кулзет, според мен. С Пламена Игнатова. Да. Няма значение, да. Еди прогнозира, че ще стане нещо скандално в последните дни преди първия тур на изборите. И аз вече го погледнах и му казах, какво знаеш, нали, какво ще се случи. Той се усмихна и каза, аз наистина не знам какво ще се случи точно, но имам усещането, че ще стане голям скандал. Всъщност и се случи това да. С доклада на ДАНС за машините. Това е като, както казват за пиесите на Чехов. Вече като ясновидец. Пиесите на Чехов. Ако в първото действие има пушка закачена на стената, до третото действие ще гръмне. Така че просто се гръмна и то. Даже аз не очаквах да е толкова. В смисъл, от една страна... По-силно ли гръмно, отколкото очакваш? По-силно гръмно. Аз мислих, че ще е някакъв компромат срещу някои от кандидатите основните. А то имаше да е, появиха се. Нали, появи се Петър Младенов като чичо на Братовчеда или не знам какво нещо такова. Появиха се някакви информации за Ваня Григорова. Така че, но това, което стана първо е мегатъп скандал. Мегатъп. Просто аз не мога да си обясня как една държава може да си позволи такъв скандал. Но донесе и сериозни последици, ако гледаме недействителния вот. Точно. Е, подразни много хора. Подразни много хора, защото вече някак си първо много дълго време българина беше убеждаван колко е полезна машината, колко е важно, как трябва да влезем в цивилизацията. А пък после се оказа, че всъщност тази цивилизация не е точно такава, пък да се върнем на хартията и най-накрая бе, я за по-сигурно да ги вземем тия машини, обаче другата седмица за балтажа ще ви ги върнем. Доста нелепо стана. Много. Аз все пак си мисля, че преди всичко скандала не е толкова чисто политически, а е от глупост, което го показва и това, защото машинациите, които ставаха, които бяха показани, не може да седиш и да отмяташ преференции като си шеф на секционна комисия, като знаеш, че по същото време те снимат. Нали, това... Такъв... Те си мислят, че не работи камера. И как да не работи, като през цялото време трябва да работи, особено когато се бъде. Много жалко, ако трябва да внимаваме само защото камерите работят или не работят. И ако това трябва да е индикатора, т.е. снимали камерата или не. Какво правят членовете на СИК, докато си мислят, че камерата не работи? Абсолютно. Ето нещо хубаво, между другото, от видеонаблюдението. Да видим нагледно нещо, което се оказа дори, че не е изолирани случаи. Не е изолиран. Макар, че имаше другия случай, в който един от членовете засне как някакъв влиза 30 пъти. И го набиха после. Го набиха, да. Така че и там видеонаблюдението очевидно не е помогнало. И какво правим сега? Как излизаме от тази цялата ситуация? Хубаво, сега на балотажа ще има машини. Да видим каква ще е избирателната активност. Обаче с хартиите какво ще правим, като ние очевидно имаме сериозен проблем? Аз още миналата седмица, когато се случи този скандал, си казах следното. Ето е вече ситуацията, в която едните ще кажат хартията ни попречи, другите ще кажат хартията ни помогна, а пък тази седмица ще бъде обратния случай. Ето върнаха ни машините. Ето за това сега резултатът е такъв. Тоест малко работата е едно. Хем пречи, хем помага. Абе винаги можеш да завъртиш с интерпретация. Да. Което е много нелепо, защото истината е, че това отказва страшно много хора и те си казват, няма смисъл. Тези си правят така или иначе, каквото си искат. Дали е хартия, дали е машина или нещо друго. Нас не взимат за маймуни, за какво трябва да ходим да гласуваме. Ето това е нелепото, защото така или иначе доверието в институциите ни е ниско, доверието в политиците изобщо не го коментираме и още повече самите действащи лица да го сриват. Еми, на къде още? Аз, понеже винаги, като съм при теб и някакви цитати вадя. Два сега са много подходящи. Единият е на Марк Твен, мисля, че, който се казва, ако изборите можеха да променят нещо, щеха да ги отменят. А втория е, го приписват, не съм сигурен дали е негов, но го приписват на Сталин. Не е важно кой прави изборите, а кой брои бюлетините. Така че винаги ще има такива неща и поради тези причини хора от моето поколение и от моя кръг горе-долу масово отказват да гласуват. Въпреки, че сега следващото поколение се надявам след процесите през след 21 година, масово започна да гласува. Пак така, млади, интелигентни хора. Но признавам се, че аз отказах заради такива неща. Заради масови машинации, заради чували с бюлетини, заради, в смисъл, много преди да се появи Рен Армеец.
тогава. Но още на първите демократични избори спомням как в студиото на всяка неделя влизаха застъпници, имаше един с един черен потник, който крещеше такива неща. И хората почват да си мислят, че наистина какво да им гласуваме, като те ще си направят каквото си искат. Мисля лошо си обаче, е кое ще накара и какво ще накара хората да отидат да гласуват? Има ли такова нещо, което да пречупи спада на избирателната активност? Той така или иначе спад ще има, ще има. Ние го видяхме на първия тур, сега вероятно ще го видим и на втория тур. За мен е много важна една друга тенденция. Ако преди, може би, много години, аз не мога да се сети кога е било това, но хората отиваха, защото припознаваха техния кандидат. В последните години с много сериозната честота на различен вид избори, които имаме, все по-голяма част от хората, които изобщо отиват да гласуват и гласуват за някого, а не за с не подкрепям никого, гласуват за по-малкото зло. Което е изключително жалко, защото аз в момента наблюдавам една невероятна мобилизация дори около себе си, освен в медиите. Едните са всички срещу Терзиев, защото не искаме да е промяната. Другите са всички срещу Григорова, защото не искаме да е левицата и всички, които я подкрепят. А къде отиде онова? Хайде всички за някого. И мен, честно казано, тази отрицателност на вота, отрицателност на начина по който отиваме да гласуваме и на мотивацията е нещото, което е, как да кажа, много неприятно и една тенденция, която не мисля, че ще ни отведе до нещо добро, защото в крайна сметка ние гласуваме, то говоря за София, но балотаж има в цялата страна. Той балотаж не е само в София. Нали, много изкопарно се говори за четвъртия в държавата. Даде, ма четвъртия в държавата трябва да го избираме с желание, а не с нежелание, с отрицание. Така си мисля аз поне, защото ето имам един пример. Аз много така винаги гордея си и съм казвала, давал за пример родния си град Бургас. Нека не забравяме, че местните избори, най-вече местните избори, са избори за личности. И ако хората отиват с нежелание да гласуват на местните избори, това означава, че има отрицание към личностите, което отваря много други въпросителни също така. Защото Иваня Григорова, аз не мисля, че допреди няколко месеца беше разпознаваема като силно партийно лице. Васил Терзиев излезе на политическата сцена с една заявка, но обществена тайна е, че заявката е много по-голяма, тя не е просто за кмет на София. Но това са личности, които ние в политиката не познавахме като политици допреди няколко месеца. В подкрепа искам да кажа, че развива се тезата между двата тура на изборите, че се появява ново поколение политици, което тъкмо е разпознаваемо на общинско ниво и което бележи голям така, процент на местно доверие. Става въпрос Бургас споменатия. Перник, там е уникум. 80%. Стара Загора. Враца. Има такива градове, където и даже и сега в София все пак трите кандидатури не са партийни. Практически. Извинявайте. Трите кандидатури са на някакви обществени личности, които са подкрепени от различни партии, коалиции, сдружения, движения и така нататък. Така че наистина идва едно, може би идва разпада на класическите партии от периода на прехода и поява на повече тип обществени движения, които избутват кандидати личности, за които вече да може да се гласува. И това благоприятна би промяна ли е на политическата обстановка? Благоприятна, защото аз сега ще цитирам нашия основен коментатор политически Валерий Найденов в 24 часа, който няма избори, на които да не напише поне два анализа, че трябва да дойдат чисто мажоритарни избори в два тура. Така че това, че хората започнаха да разпознават личности на места, означава, че те наистина търсят мажоритарния вот, за да могат да гласуват за човек, а не за партия. Калина, съгласна ли си? Да гласуваме мажоритарно и тогава... Да, напълно съм съгласна, напълно подкрепям и това, което започнах да казвам преди малко, че да, това има от една страна своите рискове, но от друга страна има много позитив, защото ти... Идеалният вариант е да се довериш на политическата сила в комплект с личността. Но ако ти вярваш на личността, би било много хубаво, защото тук вече има припознаване, тук има някакъв личен ангажимент и не просто гласуване, защото трябва да отида, защото наистина това е моя кандидат. Аз го познавам, аз го искам този човек. Дори понякога има
и в Бургас, ето, в смисъл, съжалявам, че се връщам на Бургас, но сега пак казвам, това е пример от родния ми град. Бургас има много хора, които не са симпатизанти на ГЕРБ, но гласуват за Димитър Николов. Личността наистина има много голямо значение и не знам защо това се много се пренебрегва от партиите. Изключително много се пренебрегва от партиите. За мен, например, ключова грешка беше, имайки предвид точно това, което коментираме, че тримата водещи кандидати за София не бяха политически лидери, политически лица разпознаваеми. За мен хитринката ще изкараме Заек Жокер в последния момент от ръкава на ГЕРБ и ми изигра лоша услуга, че беше в последния момент. И тя до някъде беше и принудителна. Това... Тъй като няколко кандидата, доколкото съм чувал, са отказали. Или не са имали възможност, защото има и един такъв. Но искам да кажа как ще само, се променят обаче и политическите партии, ако влезем в Защото в момента, до момента, т.е. последните 20-ти години, един кмет имаше успех в града си, главно ако беше от партията, която е на власт. И така наистина дръпна, няколко града дръпнаха много. Но примера с Перник, който беше избран кмета от БСП и след това по време на водната криза му беше помогнато от правителството на ГЕРБ, изведнъж някакси преобърна и вместо да намали неговото влияние и неговия авторитет в града, той го качи. В продължение на това, което казва господин Папазян, аз много харесвам политиците, които признават, които подават ръка и които не казват, ти си от тази партия, аз няма да ти помогна, гледай си работата. Ще дам един пример сутринта. Гледах много внимателно и вчера и днес интервютата в Нова с кандидатите за София. Еми, много хубаво господин Терзиев похвали господин Братоев, защото метрото е един проект на столицата. То не е проект на ГЕРБ, не е проект на БСП, не е проект на Продължаваме промяната. Това е един проект, от който се възползва всеки един от нас. Той каза, ние на този човек трябва да му дигнем паметник приживе. Това, което господин Папазян казва, примера за симбиозата между господин Владимиров и Борисов в Перник. Много е хубаво, когато политиците могат да си дръпнат политическата амбиция и егото назад и да направят нещо в името на хората. Това винаги дава отражение и много си личи, аз много се радвам, защото хората вече си дават сметка, когато това се прави с пиар цел и когато действително има смисъл от тези неща. Да видим какво тогава ще кажат хората в неделя. Всъщност това е големия въпрос, важно, който стои да е, на момента. За мен е много важно да кажат нещо. Да кажат не, нещо. Те, че ще кажат, защото няма как ще бъде избран. Да въпрос как е колко от тях ще кажат, нула... защото голяма част от общинските съвети са под въпроса доколко са легитимни, между другото, с тези недействителни бюлетини и с тази ниска избирателна активност. Говоря за общинските съвети по места. Не, България не е София, колкото да. София да е голяма и да е решаваща. Макар че по принцип ето днеска президент Плевнелиев в Нова каза, че трябва да се противопоставим, защото ако Путин през петата си колона на България вземе София, след това ще се опита да вземе България. За мен има два много големи залога в неделя. Те не са свързани с местните избори. Единият много голям залог е, ще оцелее ли промяната през Васил Терзиев и това да бъде възход през столицата. И вторият много голям залог е какво се случва в ляво. Защото това е един въпрос, който се задава от няколко много години. Интересно. И това са теми на национално и на международно равнище. Така че залозите съвсем не са свързани само с четвъртия в България. За тези залози след малко ще продължим да си говорим с следващите ми гости. Аз благодаря на вас, че бяхте тук и ще ви поканим отново след балотажа. Тогава ще имаме равносметката от изборите като цяло. Първи, втори тур по места и да видим печелившия и губещия всъщност равносметката. Много губещия да не са хората. Всички ще са печеливши от партиите. По техен начин. Както каза Калина, интерпретации винаги се измислят всички възможни страни.